Намираме се в Гърция, пътуваме с целия екип и се забавляваме. Ние такива големи. Оценяваме сянката все повече и повече. Какво става, баш? Как го ви? Жега! Ето ти твоите любимки. Изпейте една гръцка песен, аре, певците. За Бога, айде. Дай пет. Нещо гръцко. Дай пет точки. Костата, река. Цунете се. Помага този грък. Той е пеан. Тури му и бега, бега от къса, бега. Тури му, дай смени обектив. Махни се. Ела тук. Ела тук. Че влизал съм тъка. Иска да го вземаме. Калимера, Калиспера. Калиспера, Калиспера. Да не викам Василиш Карас. Василиш Карас. Така работим ние. Викам Василиш Карас. Не знам как работим ние, честно. Ради ти сега това. Аре, семка. Ялбор, да. Как върви, момчета? Супер рап кадър, брат. Штрак. Нещо да се похвалите, да се оплачете. Как върват нещата? Много е топло. Екстра е по-добре, отколкото студено, както беше сутринта. Е, да. Добре сме. Стигнахме. Стигнахме. Не жега на това куче. Той е свикнал, бе, от кръвта. Кажи нещо за влога на бащите. Много е яко и горещо в Гърция. Баунс, мадафаке. Велико е. Втори кадър за влога. Почиваме. Хапваме. Почиваме, както казах. Бом. Тук някакви тайни неща се гледат. Нека да отидем да видим и баш как почива. Добре ли си, башче? А, намери ли апарата? А, дали не? Умираме вече. Колко вече са? 4, 5? Горе, до 12 часа нека вече. Да, чакаме. Меги и Митака отидоха до Лидъл да купуват месо за до вечера. И продължаваме да снимаме, защото имаме доста да снимаме още днес. Продължаваме. Да, не знам къде сме. Серес, не е ми... Преди едно село Скотари, което е доста яко село. Прилича на Калифорния. Мен много ми харесва Мариан, къде си оставил маратонките на заден план да се сушат. Да, Мариан, някой го намокри с един маркуч. Ами имаш и emergency cup, а не? Да. Не може да се оплачеш, че с нашия екип е скучно, нали? Братче, преди няколко дни се оплаквах, че няма лято. Е ти лято. Сега се разпадаме, не знам колко кафето съм изпил. С нощи не успях да спя нормално. Между другото, влога, който го пуснах вчера, го пуснах да се аплоудва в 11.55. И в 12 часа ми бяха спрели интернета, защото не съм го плащал. И като станах в 3.30, видях, че влога се беше качил на 70% примерно. И ми казваме, бати, няма да има влог днеска. Обаче като влязох в Chrome и видях, че имам някакъв бутон да удължа допълнително с 2 дни, нещо е такова. Сещаш се? Ага. И успя да се качи влога. Е, честито на всички зрители. Честито на всички, да. Между другото там видях днеска, че има супер много въпроси. До вечера ще снимаме още един ланшот и ще отговоря на всички въпроси, на които мога. Това е за сега. Аз се почивам още малко, докато дойдат с месата. И какво ще питай Мариан за кадрите, които снима днеска? Я кажи. Днеска... По-лесно ли се управлява дрон на гръцка земя? Ами... Мариане, облечи се. Направи няколко лица и опори. Братле, и децата гледат, моля ти се. Мога да направиш 10 лица и опори. А, не мога. Айде. За влога, айде. Айде. 10. Специално за влога. Кой ще бори? Аз ще боря. Едно. А, така, едно. Едно. Две. Едно. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Седем. Осем. Девет. Девет. 10, браво! 12! Знаеш какво е? Я по-обре спричаш и изкъртиш джойстика на това, братле. На... Да потренираме малко за дрончето. За палец, как се тренира? Мега лудите локации. Точно. Кадрите се получават от един път. Това скоро не се е случвало. Винаги така се случва. Ти от кога снимаш нас? Моля ти се, не ни развали имиджа.
Винаги интересни неща си кипа на Пашко, така, общо, какво да кажа. Общо взето, чакаме си храната от Lidl и през останалото време нашият цветущ екип се разположи навсякъде. Имаме мексиканци, пуерториканци, чикуси. Имат всичко по много. Да, и за да не обременявам зрителите с повече глупости. Не съм се облякал. Кажи нещо за зрителите и да приключваме. Хора, лятото идва, пригответе се. Лятото е тук. И слушайте хубава музика, и гледайте хубави клипове. Е, това е. Yeah. Yeah.